И какво става, мичото, момчета, аз съм Маняка БГ, Маняците БГ 200 и днес ще играем малко Skywars, но преди да започна всичко, искам да се извиня за това, че не бях снимал от ужасно много време, просто не е заказване колко време не съм снимал. Ако го кажа, направо не ми идва да припадна. Просто не можех, нямах време, нямах програма, нямах нищо. Престалираха ми компютъра. Проблеми с премиум акаунта. Сега ще ви обясня какво има. Направо до космоса да изкочиш. Да се изнервиш толкова много, че... Значи, престалираха ми компютъра, нямах програма за снимане, бяха прицакани всичките, всичко си отиде. Аз се досвам вече. Значи, колкото и повече да... Смисъл такъв... да пробвах да намеря програма, не ставаше. Всяка програма имаше някакъв дефект. И не можех да снимам. Сега намерих една. Втория проблем, нали бях казал, че взема премиум, взех си премиум, обаче имаше дефект, не знам какъв беше проблема. Не можех само да влизам в Hypixel, нито само в Hypixel, нито един друг сървър. Какво? Те да не спряха Skywars. Просто не можеше. Нито да снимам, нищо гледа. Как го е? Беше ужасно. Обаче, моля ви се, ако някой знае какъв е проблема с премиум акаунта, сега го нямам, защото ми го откраднаха. Значи, първо искам да помоля, ако някой знае как да оправя този проблем, да пише долу в коментарите. Проблема е, че, нали, Hypixel, виждам картинката, виждам всичко на сървъра. Мога да вляза. Но в Mineplex нито виждам картинката, пише ми Can't Connect to сервер и нищо не се получава. Просто, ако наистина някой знае как да го оправи, да ми го оправи, да напише в коментарите. Много ви се моля. Аз отново ще си взема премиум акаунт за Коледа. Днеска е 19 ноември, мисля, че 19. За Коледа някъде един месец остава. И ще съм много благодарен, ако ми кажете какъв е проблема, какъв може да е. И сега същото, нали, опитах се отново да вляза там с премиум акаунт, смисъл да открадна някакъв. Не се получаваше. Но накрая нещо стана. В смисъл, влязох с премиум акаунт, но не мога да влизам в нито един сервер, но това е друг дефект. Това си е смисъл да не може да влияш като краднеш акаунт. Аз нищо съм го откраднал, той беше някаква така кракната версия на Майнкрафт. Ах, мишката ми. Добре, ако наистина вече някой знае, в коментарите да ме пишете. Сега този клип не се знае дали ще има интро и дали няма да има интро, защото вече съм заел с това да правя интро. Или да. Гледам колкото може да правя, защото все пак то трябва, в смисъл, не може всеки клип да започва така. Трябват ми пак и ни бутушки. Някой има тука. Добре. Толкова хубаво, че го видях, иначе так му си спрях звука, защото се изнервих по едно време вече. Аз имам голда напали, ама не ги използвам. Кога кажа. Така. Сега ни трябват само... Ма лък имаме ли? Нямаме лък. Имаме всичко, ма нямаме лък. Те ли? Това ли е? Лък нямаме. Имаме един стак стрели, лък нямаме. Лък.
пак е нещо, нали? Его няма някакъв, ако ще правиш, ако не бях аз. Ох, какъв съм гаден. Мен ли ми се струва ли, тук видях някакво име? Двама останахме, двама. И както виждате, отново хакер. Не. Как? Как да го убия? Той в гръб... Не, трябва да се пусна звука просто, няма да стане така. Така, обикновено ми е по-лесно да играя с приятели, защото нали те ми помагат, а тук тъй всеки ти ръшка в гръб, всичко ти правят. Какво ли не. Да, добре. Това е добре начало, добро. Вземем. Този път няма да се пълниш глупости. Вземам само работи, които ми трябват. Така. Така, това нещо тук ще дойде. Трябва ни един наградник. Чизплейт. Добре, да аз не мога да скачам днеска, бе. Опа. Чайца, то с малко повече. То сега ще го бутна. Просто това е проблемно. Ако той ма бутне после... Играем последна игра, защото... значи... Имах ужасен ден днеска. Просто... Днеска съм направил към 10 клипа и половината не са получили. Всъщност всичките не са получили. На което не се чува звука, на някой си лагва, не знам си какво. Търсих програми, бесих се днеска. Не. И сега ще тегля, и сега ще се пробвам да правя интро. Някакво нашо. Може да си иде. Как да не се изнервя? То направо за да скоча през прозореца, ама. Махай се. Това е последна игра. Просто вече ми е тъжно. Плаче ми се. Не. Който е? Power. Ще няма да се притеснявам. Вече правя път, който стане. Той просто няма шанс. Глей. Аз паднах сега. Как ще падна по този тъп начин? Добре, хора. Днеска нямаме късмет. Значи, ако ви харесва този клип за моето страдание и всичко, пак ви се извинявам, защото не съм качвал от много време. Вече ще качвам. Ако ви харесва този клип, лайкните го, абонирайте се за мен и това беше от мен.